Вижте любимите деца и нека звънкият им смях бъде ваш. В техните грижи, опит и знания. Да. Готов. Днес, утре и седмини. Това е една прекрасна дата. Каква по-прекрасна дата от 14 февруари от Денят на влюбените? Датата конкретно спонтанно се случиха нещата да я измислим, но от 9 години сме заедно, така че просто сега настъпи момента да се случат нещата. Защо в червено? Защото нашата невинност е тук пред нас, така че ние празнуваме нашата любов, нашата страст към живота. Любовта е това, да се бориш за човека до себе си, да го обичаш. А когато се разбираме само с поглед, това е не е задължение, това е просто удоволствие, любов.